Така. Изобщо не си видях дори отбора на сумото. Пък си нямам идея сега какви ще бъдем. До кога ще се клати, много добре. Изкладахме се хубаво. Е, топич, кога тръгна, бе? О, аз съм срещу монстъра. Окей. Един вече падна. Един е аут. Е, не, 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 не. Не, защо по два ме бутат? Да съмняваме, че този път няма да умрем толкова бързо. Арде, арде, качвай се! Оф, те всичките се качиха, вече аз още не съм се. Окей, топи чафака. Леле, как е афака така и се качи? То с нашия, какво прави, бе? Къв е този дец разхожда, бе? Окей. Как ще ми свърши паметта, бе? Няма да ми свърши паметта, бе. Няма да ми свършва, ще го снимам. А, заснех го. Окей. Абе, ние с човек по-малко ли сме, бе? Защо? О, fuck it. Да. Ами, пичове, дори с човек по-малко пак ще бием. Не, заклещен съм! Бий се! Бий се! Бий за бой! А, така. Ай, shit. Умря. Пази го нашия! Брат, спасих та! Аааа! Ама Менко ще ме спаси! Менко ще ме спаси! Ха-ха-ха! Тоз пич падна! Браво, брат! Не, монстър е, ле! Дръж се, брат! Айде! What the fuck? What the fuck? Glitch of the year. Добре, glitch of the year. Шибание! Айде! Айде, отиде! Обърна се! Обърна се! Давай, давай! Аааа, трябва го бутна! Аааа! Бутите го докато обърнат! Засилвам с... Ехе, монстър е, ле, брат! Къде отиде ти тоя път? Тоз път отиде! Брат, давай да бутаме! Тоз, тоз се гличал там! Тоз път се глича и се запари! Глича се... Уби го! Уби го, брат! А, фак! Нашия се хвърли, евала, брат! Та кола ще гръмна обаче. Та кола обаче ще гръмне. Трябва да седим далеч от нея. Ами... Да, обаче... Тук имаме проблем. Да. Те хилява маймуна! Спрете да ме ритате! Плошари мръсни! Yes. А, не! Как мазо ги бутнах! А, не! А, what the fuck? Брат, ще трябва на StormBG. Ще те помоля обаче да го напишеш след малко, защото сега играя. Аре, маняче! Да те видим, бро! Да те видим! Много мерси за големия чир! О, фак. Така. Айде, падаш! Сега да им обаче, какво ще направим? Трети рунд. Даро не се стига до 7 рунда, защото... Е, сега някой пак се изстреля.
Спам? Даре, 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 даре! Деле, аз отидех. За малко. О, гличвам се! Абе, тези бурите са много бъгави, бе. Айде, пусти няка! Убий го! Монстъра си уби тиммейта! Браво, брат! Браво, брат! Радваш ме! А, колата ми поддава. Мега хекс, че? Брат, не ми помагаш! Брат, не ми помагаш! А, помагаш ми, добре! Упърна се! О-ел, о-ел, обаче я се обръщам, я се обръщам! Не мен, бе, брат! Опа, чайте, че паника. Чай, че раз съм и паника. Маняка падна! Йес! Останах маси монстъри. Давай, брат, изнасилвай! Само монстър е изи. Айде! Давай, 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 давай! Давай! Няма да е много изи, колкото и да е сам. Умело играче се пак. Дай, брат, чивай! А, а, прецака се, монстъре! Ааа, вижте го, е, баси лекара! Извади тук голям късмет. Той в момента май печели време и се опитва да ни измами. Обаче... До кога ще му се получава тази измама, не се знае. Ааа! Айде! Защото си много измамник! Хе-хе! Е, някой се качват вече! Чувам как тръгват! Не! Не! Не, не, честно! Не, не, тука, тука стана меле. Тука стана меле са. Топич, айде да умре, бе! Е, баси, шута ми набиха, това беше и умрука, ма. Леле, мале. Плиз не бъгвай, брат! Плиз не бъгвай, тъпа игра! Ох, сърби ма кръка. Аааа, добре! Топ път, добре, прави се, прави се. Дай, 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 газ, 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 газ! Ой, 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 ой! Ааа, пустиняка взел като нашата кола. Еее, вече един падна от тях, ха-ха-ха! А, what? Откъде се върнаме, брат? Какво ми ще имаш колата, бе? Какъв ти е проблем с колата ми? Ша падна! Ша падна! Помогнете ма! Помогнете ми! Помогнете ми! Падам! Брат, помогни ми! Брат! Брат, падам! Паднах. Ла-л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 а
Време е за бой! Кой ще ми дойде тук? Абе, те всички пада, лад. Къде отидоха всички, бе? Поех си твитва, е, брат, да бях. Бай, бай, бро. Къде са всички? Къде си дянахта? О, време е за масов бой! Бой! Аре, монстъре! Аре, монстъре! Ритай! Пуей! А, добре, че се целим. Какво? Кога? Как? Убих ли го? Крафт, може би не. Влака не се обръща, не ги слуши. Монстър е, добре бе, спокойно бе, брат. Спокойно бе. Така. Давай. Ето, пич, как се качва нашия? Чай, защо аз последен се качвам? Аре, бутайте го! Бутнете пустиняка! Аха, той скачи там. Окей, той ще се пази за края, така ли? Показва среден пръст. Лов за теб, лови за теб, бро! Къмите суасай. Добре, ние сме вече двама на... Той не е често са! Е, бле! На-на-на-на-на-на-на! Пара-пара-пара-пара-пара-пара-пара! Брат, не ме брат! Върли ме брат! Брат! Хелп! Здрасти! Дай пари за пасти, герой ми се движи като флегма. Половината са в акъта и сега се телепортират в колите, нали? Ай, брат, ти няма ли да се качиш кола, бе? Пустиняк! Фо, ще движиш така фрирламче. О, я разбих, брата ми, брат, ще се постарая. Ами, не, то спич, как се телепортира до мен? Ще ме изкара от колата! What the fuck, изкара ма. Та-да-да-дам, та-дам-дам-дам, та-дам-та-дам, та-дам.